Стигали ли са до там мечтите ти до преди два месеца? Не, не. Не стигаха със сигурност до там. И наистина беше едно уникално преживяване. Милена Тодорова ще дебютира на Олимпийските игри в спринта. Коя ти е любимата дисциплина в биатлона? Ами най-харесвам спринта. Тя е най-динамична и тя най-ми допада. 20-годишната Милена започва да се занимава с биатлон преди 10 години. Тренира в клуб Аякс в Троян при Цветан Цочев, а през последните години работи под ръководството на Павлина Филипова. На голямо първенство дебютира на 17, участва на световно първенство и на младежките олимпийски игри в Лилехамер преди 2 години. Кога разбра, че това е нещото, което искаш да правиш? Ами... Когато влязох в националния, вече бях сигурна, че искам да се занимавам професионално. Преди това не бях сигурна дали искам да уча или да тренирам. Но със сигурност, когато влязох в националния и след първото ми световно и първите ми състезания в чужбина, разбрах, че определено това е нещо, което бих правила като... дори като професия. Надявам се да имам успехи и за напред. Да продължавам да правя това, което обичам и да съм здрава най-вече, за да мога да го правя и да представям България както заслужава.